Конференция за бъдещето на Европа. Нашият принос. Радио Благоевград организира среща дискусия. Темата. Възможности за образование на младите хора. Датата. 25 януари. Часът. 10. Мястото. Голямото концертно студио на Радио Благоевград. Участието. Присъствено или чрез платформата Zoom. Дискусията ще се излъчва пряко на Facebook страницата на медията ни. Събитието е в рамките на проекта на Българското национално радио Нашата Европа. Информация в подсайта на проекта, както и в социалните ни мрежи. Включи се в дебата за бъдещето на Европа, защото това е нашата Европа. И всяко мнение има значение.